И така, здравейте отново, скъпи приятели! С вас е Дан Йорданов. Този път лекцията също ще бъде посветена на физика, на фундаменталната физика. Ще говоря само единствено за едно явление, което се нарича гравитация. Сега, гравитацията какво е също ние не знаем. В следващата лекция аз ще се помъча да ви обясня какво е то, как действа и защо действа. Тук само ще ви въведа в това понятие – гравитация. С него се спекулира невероятно много, страшно много се спекулира. Сега, в Средновековието, когато църквата е приела, че Земята се движи около Слънцето, казват така, да, Земята се движи около Слънцето, обаче кой кара да се движи около Слънцето? И казват, сега два ангела, чифт ангели, и бутат с криле, махат с криле, и бутат и около Слънцето тя се движи. И ангели, Земята се е мощна, могъща, ангелите са още по-могъщи. Благодарение на тия ангели, че пляскат с криле, Земята се движи. В сегашно време ние казваме не ангели, думата ангели с криле сме заменили с думата гравитация и думата поле. Нали ви казах, че като чуе поле ми става зле, да сме заменили с думата гравитация. Иначе идеята е същата. Какво е, не знаем. Ангелите там махат, по-нататък ние не знаем, но гравитация. Да, ще ви разкажа за това какво е гравитацията, как действа, защо действа, как действа. Но до тогава, преди да почнем с гравитацията, ще ви напиша няколко формули на великия Исак Нютон, нали, който той ги е обобщил на всички знания на хората, които са преди него. Значи той казва така, ето две тела. И тук друго тело. Тези тела се привличат с сила F. И това е сила F. И силата F е равна на една константа гравитационна G, умножена по масата на първото тяло, по масата на второто тяло, на разстоянието между тях на квадрат. Това е M1, това е M2 масата и между тях разстоянието е R. Значи тази формула ще ограда е така. Е ужасно вярна. Просто не мога да си опишете колко е вярна тази формула. Гениалният Нютон се е сетил за тази формула и е извел благодарение на наблюденията на един астроном Тихо Брахе, който е наблюдавал планетите от Слънчевата система много дълго време. Много години, много дълго време, направени таблици. След това по таблиците там други хора са Кеплер е извел законите за движение на небесните тела и Исак Нютон е написал тази формула. Тя е страшно вярна. Просто е вярна от всякъде е вярна. Вярвайте в това. Много хора се е проверили, и аз съм е проверял, всички ме проверяли. Вярна е. Още нещо, какво е написал великият Исак Нютон. Написано силата е равна на масата по ускорението. Тоест имаме едно тяло и на него му действа някаква сила F. Така. Тялото ще хукне да се движи с ускорение, ще изпита ускорение А насам и ще почне да се движи с скорост В насам. Това е всичко. Ето, да, ускорението. И още нещо са написали, че скоростта, първата производна на скоростта е равна на ускорението. Това нещо е равно на dv dt. Така го кръстават механиката V. Точка. И че пътя, първата производна на пътя е равна на скоростта. На скоростта. Или, откъдето следва, ds dt. Това са
са основните формули на Нютон. Те са верни. До колкото искате знака от десетичната запетая насам, без прибавки, без такова, без. Това, което е написал Лоренц и което Айнщайн го е прегърнал, просто е една фикция, трябва да ви кажа. Сега, много е сложно да се обяснява. Някой път ще ви го разкажа за заблудите в науката, че много е страшно, когато човек се заблуди в науката. Значи има хора, които като го слушаш на един коловоз някъде и му гледа акъла. Той ще върви по тия релси, нито ще спре, нито ще се огледа наляво надясно, нито ще се обърне назад, нито му направи завой. Той си върви по релсите и край. Ще върви до край. Има такива хора. Затова много е важно да можеш да спреш, да можеш да се обърнеш, да можеш да се погледнеш и ако си сбъркал, пътя си сбъркал, хвани верния път. Ако някой човек ти покаже, не вървиш по този път, на тази релсите спират, има пропаст, ще паднеш в пропастта, се прибиеш, просто спри и се обърни и чуй къде ти казват хората. Но има и такива, които ти вървиш по верния път, но обаче той ти казва, не, това е грешния път, тя по верния, къде да паднеш в пропаста, но това е вече всичко е до нашия акъл, който ни учи и ни казва кое е да вярваме, кое да не вярваме, кое да правим, кое да не правим. Иначе има хора, които ще ни кажат как да ядеме, как да пиеме, как да правим секс, как да правим любов, как да обичаме, как да не обичаме, какво може и какво не може в този живот. Нали? Има всеки такива гурута, които съм ви разправил, че говорят по всякакви въпроси. Да се върнем на гравитацията. Значи, закона за гравитацията, за всемирното привличане, той действа в цялата Вселена. Този закон. Всяко едно тяло, където и да било то, ще привлече гравитационно друго тяло. Също, където и да било то, с определена сила F. Сега, тук има тази коефициент за да изравни двете дименсии, които са дименсията на маса по маса върху разстояние на квадрат. Защото тук става сила. Силата се мери в другаде. Силата е прието да ги мериме в нютони, на името на велики Исак Нютон. Разстоянието го мериме в метри, метричната система. Масата е мериме в килограми, също от метричната система. 3 единици и затова е този коефициент. Той е измерен по друг начин от други хора. Там има една много интересна книга, как са измерили Земята. Тоест, Хенри Кевендиш е правил едни други опити, много интересни, с едно торсионно махало, с едни тежести. Описано е в книгите. Той е много интересна личност, Хенри Кевендиш. Той е определил за първи път тази константа с някаква точност и за него казват, че е измерил Земята. Всъщност. Това е гравитацията. Тя е една от четирите. В момента в физиката се счита, че има 4 сили действат между телата. Значи, понятието сила, което е въведено тук, това е някаква величина, някакъв вектор, нещо, което кара дадено тяло да хукне натам. Примерно, когато седнете в една кола и дадете газ и ускорението ви залепи за седалката назад, вие така разбирате, че има ускорение и вие така разбирате, че се движите натам. Нали? Това е силата на двигателя, на изгорелите газове в двигател, които дават тази сила, за да се ускорите и да тръгнете да се движите. Другото нещо, като натиснете спирачката, ускорението ви бута напред. И ако го няма предпазния колан, вие ще се ударите. А при катастрофа, не дай Боже, челен удар между две коли, това ускорение добива огромна величина. Ама огромна! Огромната величина на ускорението по това дава огромна сила. Тази огромна сила ни тласка с нейната си голяма стойност напред и ни размазва на предното стъкло или там, където се удариме, ни размазва, ни убива. Късат се вътрешните ни органи, трошат се костите ни, трошат се това. Това е което ни убива. Затова, като карате коли, си спомнете тази формула К, основна е, вярна е.
има едно ускорение. Не карайте това ускорение да става голямо. Стане ли голямо, ние загиваме. Това е ускорението, когато паднем от голяма височина и се ударим върху твърда повърхност. При удара се получава голямо ускорение и същото се получава. Чупиме кости, късаме вътрешни органи и умираме. Да, много внимавайте с тези ускорения. И другото нещо, което искам да ви кажа за гравитацията, тя действа по много интересен начин. Всъщност всичките сили, четирите сили, които на настоящия момент се считат, че ги има в физиката, други просто не са неизвестни, не сме открили, може да има, може да няма. Това е първата сила е гравитацията. Втората сила, това е електростатичната сила. Това е колоновата сила, където има два заряда. Ако те са с еднакъв знак, двата положителни се отблъскват. Ако са положителни и отрицателни се привличат, ако са двата отрицателни също се отблъскват. Това са електрическите сили. Има още два вида сили. Това са ядрените сили, са едните, които карат протоните, които имат еднакъв заряд, да се обединят и да се притиснат в ядрото на химичния елемент. Те са ядрените сили. Това е силното взаимодействие. И има още една сила, която кара ядрата, тези ядра в атомите, да взаимодействат с електроните, които търчат отгоре. Това е слабото взаимодействие. И това са всичките сили. Сега интересното за всичките тия 4 вида сили е, че те действат на разстояние. Значи, ето имате едно тяло тук, имате едно тяло тук. Между тях няма нищо. Вакуум. Междузвездното пространство. Пита се в задачата как това тяло действа на това тяло, на това голямо разстояние. И веднага тук казват, поле. Има поле. Това е гравитационното поле. Ма какво е това гравитационно поле, бе? Чакайте, бе, какво е това чудо? И дали се пие си, те не казват какво е гравитационното поле. Обаче математиците правят една огромна математическа теория на полето и почваме по това поле. Други отиват още по-далече. Казват, ние сега, всеки един момент, ще направят единна теория на полето. Значи тук в това поле може да е гравитационно, може да е електростатично, може да е магнитно, може да е ядрено, може да е всеки. Ние ще обясним всичко. И чакат всеки момент някой да го направи. Кой то някой? Това сме ние. Или ще го направим, или ще кажем, не може да бъде направено. Аз казвам, че не може да бъде направено и няма такава единна теория на полето, защото силите са адски различни, много различни, но общото между тях е, че действат на разстояние. От тук е едното тяло, тук е другото тяло. И следващия път аз ще ви разкажа за гравитацията, това, което аз, благодарение на много години размишления, благодарение на много опити, благодарение на много неща, които съм видял, ще ви разкажа как действа гравитацията от тук до тук. Това ще е в следващата лекция. И това е цикъл лекции с просветени само на гравитацията. Но преди това трябваше да ви кажа какво е гравитация. И гравитацията е това, което ни натиска със сила към Земята и не ни позволява да отлетиме в междузвездното пространство. Земята, ние сме нейни чеда и тя с тази сила, гравитационната, ни държи в нейните обятия и не ни пуска да отлетиме на някъде. Не ни дава на никой друг, не ни пуска, защото тук е нашия дом, тук нашите условия за живот са най-добри, в космоса условията са адски враждебни, на другите планети са също адски враждебни, ние ще загинем за секунди там, където и да са. Така че Земята си ни държи тук в нашия дом. Казва, не излизайте навънка, защото там е страшно, там условията са лоши, враждебни. Обаче ние сме опитни и излизаме така и иначе, ходиме в космоса, ракети, така нататък. Не е лошо. Нека се разходим, нека да има любопитство, нека да има всичко. Но следващия път ще ви разкажа как действа едно тяло върху друго тяло на разстояние. Без глупости, без полета, без ангели, без нищо. Как се случва това нещо. До тогава, помислете. Какво е гравитация, какво е сила, какво са неща, какво са работи и така нататък. И с каква скорост? Много интересно. Скоростта, с която действа гравитацията. Те казват, че понеже в природата няма нищо, което се движи с повече от 300 000 км в секунда, т.е. това е скоростта на светлината във вакуум, значи и гравитацията действа така. Не мога. Не е така. Ще видите, гравитацията действа с друга скорост.
много по-различно от скоростта на светлината. Така че, нека да така вашето любопитство да го подразна до тогава. До нови срещи, до следващата лекция, която ще ви разкажа как действа гравитацията в Вселената, в света. Как нашия Създател хитро е направил нещата. До тогава, бъдете живи и здрави. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи! Едно джудже, което ми трие дъската. Не тролче. Тролче. Тролче, което трие дъската. Давай. Айде да времето тече за снимачното. Няма да... Кажи нещо, как ти трие дъска. И си изплези.